Здравей, аз съм Надя Петрова, а днес продължаваме с интересните теми, които вече са по-професионално насочени, защото лятото е към края си и е време да се върнем към по-сериозните теми. И така, днес отговарям на въпрос, който получих по мейла, така че ще ти прочета въпроса. Здравей, Надя! Имам автоимунно заболяване и от много четене по темата в интернет разбрах, че най-вероятно то върви в комплект с различни хранителни непоносимости. Информацията обаче е твърде много, твърде различна и объркваща. Би ли ми помогнала с информация, кои точно тестове да си направя, за да разбера дали организма ми толерира хистамини, фруктоза, лактоза, глутен и така нататък. Особено силно ме вълнува темата с млечните и глутена. Как да съм сигурна дали мога да ги ям или не. Благодаря ти много за всичко. Сайтът ти е едно море от полезна информация, в което успявам да намеря отговори на много мои въпроси. Продължавай в същия дух. Даниела. И така, Даниела. Първо искам да кажа, че това наистина е едно невероятно море от информация и човек много лесно може да се обърка в него. Защото когато говорим за хранителни непоносимости, ти много добре и ги изреди и те са много. Първо, че човек може да реагира абсолютно към всяка една храна, която съществува. Отделно е възможно да имаме чисто генетически заложени реакции към хистамини, фруктоза, лактоза и ситуацията става малко по-сложна за навигиране. Затова аз сега ще ги обясня всичките една по една, за да може всеки на практика да се ориентира в ситуацията и да прецени дали има желание да прави някой от тези тестове или ще избере някакъв друг вариант за самодиагностика. И така, започваме първо с хистаминова, фруктозна и лактозна непоносимости. Първо искам да уточня, че въпреки, че термина на български за тях е непоносимости, това на практика не е състояние тип алергия или състояние тип имунен отговор на организма. Всичките тези състояния са вследствие само и единствено на дефицита на определен ензим, който да разгради тези съставки в храните. Затова точно тези три състояния обикновено са ни заложени и ние трябва да се научим да живеем с тях. Пак уточнявам, хистамини, фруктоза и лактоза. Тези три състояния обикновено са ни генетически заложени. Това е дефицит на ензим, а не имунен отговор на организма. И това са състояния, с които трябва да се научим да живеем. И така, сега вече ще подкараме темите една по една и разбира се започвам с млечните, защото това е може би един от най-големите проблеми на българина да яде или да не яде млечни и как да разбере дали има поносимост или непоносимост към тях. И сега, когато говорим за млечни, в конкретния случай има няколко различни варианта млечните да причиняват проблем за всеки един от нас. На първо място човек може да има лактозна непоносимост, което, както казах преди малко, е дефицит на ензима лактаза, който да разгражда лактозата в млечните. На второ място може да имаме IgG, хранителна непоносимост и можем да имаме и IgE алергия към млечните. Тоест, всеки един от нас може да има едно от тези три състояния или и трите едновременно. Когато говорим за непоносимост към лактоза, тук процентите, за съжаление, са най-високи. По официална статистика 65 до 70% от населението на Европа е с лактозна непоносимост. За България процентът е абсолютно същия. Така че шансът човек да има такава непоносимост наистина е огромен. Затова това е нещо, което не бива да се подминава с лека ръка. Това означава, че организма не може да разгражда лактозата в млякото. Втория вариант е да имаме IgG непоносимост. Пак се води непоносимост, въпреки че това вече по-скоро спада към алергиите, защото е имунен отговор на организма. Тогава обаче проблем не е лактозата, а проблем е казеина, протеина в млечните храни. При IgE и при IgA алергиите ситуацията е същата. Проблем е казеина, т.е. протеина в млечните. Съответно, за да може човек да разбере дали има някоя от тези три състояния, трябва да се направят три различни кръвни теста. Това е много важно. Три различни кръвни теста. Не съществува един единствен тест, който да покаже поносимост или непоносимост към всяко едно от трите състояния. На практика за IgG и за IgA горещо препоръчвам да се направи кръвен тест. IgA е тест, който се прави във всяка болница в България. IgG обикновено се прави в частни лаборатории, но вече и в
стандартните лаборатории започват да правят такива тестове. А по отношение на лактозна непоносимост имаме два варианта за тестване. Първият вариант е ДНК тест, защото това ни е генетически обособеност. Тоест ние или имаме този ген, или го нямаме. Тоест имаме мутация на гена по-скоро, но това е много дълга тема, за която ще си говорим друг път. И втория вариант е прави се натоварване с лактоза. Отново се прави в болница. Натоварването обикновено се прави като 6 поредни пъти, се взима кръв през 2 часа. Това като цяло е един от най-сигурните начини, специално да се засече лактозна непоносимост. Така, надявам се, че не съм те объркала, затова ще резюмирам до тук. При млечните е възможно да има 3 различни проблема. Проблем с лактозата и проблем към казеина или непоносимост или алергична реакция към казеина, където имаме 2 различни антитела, които е добре да се изследват. Продължаваме с хистаминовата непоносимост, която също е дефицит на определен ензим, който да разгражда хистамините в храните. Тук обикновено процентите от хората, които имат такава непоносимост, са доскоро се водеха, че това са 5 до 10% от хората. В момента по мои лични наблюдения този процент расте и за момента мисля, че никой не знае защо този процент расте. Не знам, може да е замърсения въздух, може да е изцяло замърсената среда, в която живеем. Наистина аз нямам отговор, не искам да спекулирам и да гадая, но хистаминовата непоносимост, за съжаление, напоследък вече все по-често срещана в така по-сериозни мащаби. Тук имаме 2 варианта на изследване. Единият отново е кръвен тест, да се засече наличие на хистамини в кръвта. Другото е ФЕЦЕС диагностика, за да се засече наличието или разграждането на хистамините в ФЕЦЕСа. Така че за хубава завършена пълна картина е хубаво да се направят и двете изследвания. Това е при съмнение за хистаминова непоносимост, защото ако се направи само едното, то може да покаже, че всичко е наред, а реално нещата да не са много наред. Така, продължаваме с фруктозната непоносимост. Преди да продължа с нея, искам да кажа, че това обикновено е невъзможно за разграждане на захарите в плодовете. Фруктозата на практика е захарите в плодовете, но и някои зърнени са доста богати на фруктоза, като например царевицата, нали, така известния високофруктозен царевичен сироп. Тук процент хора, които са засегнати, обикновено е 30-40. Това отново е много голям процент, затова не бива да се пренебрегва. Шанса е доста голям човек да има проблем с фруктозата. Тук начинът за изследване за момента е така наречения breath тест, т.е. тест на дъха, с който се засичат определени вещества в самия дъх и се преценява дали е възможно да има фруктозна непоносимост или не. Това не е много достоверен тест и там е много голяма вероятността за грешка, но в момента няма друг тест, така че това е варианта. Искам също да уточня, че тук правилният термин на английски е fructose malabsorption, а не fructose intolerance. Това са 2 различни състояния. Fructose intolerance е нещо, което се случва на около 1% от населението на Земята. Супер рядко срещано, така че в момента не го засягаме, а това, за което говоря, е fructose malabsorption. Така, ще обобщя до тук. Хистаминова, фруктозна и лактозна непоносимости са дефицит на определен ензим. При млечните е възможно да имаме и имунен отговор на организма към казеина, т.е. към протеина в млечните и тогава на практика се изследват още IgG и IgE имуноглобулини. Така, продължаваме сега с глутеновата. Знам, че това е, може би, така един от най-често задаваните въпроси, как човек да разбере дали има толерантност към глутена или не. И тук отново вариантите са няколко. На първо място, разбира се, най-страшната глутенова алергия е целиакията или глутеновата ентеропатия, която обаче засяга само 1% от населението на Земята. Тя се доказва само и единствено с биопсия. Това много държа да го уточня. Тоест човек не може да си направи кръвен тест или някакъв друг тест и да каже имам или нямам глутенова ентеропатия. Това се доказва само с биопсия. Тоест това е медицинска процедура, отива се в болница и доктор я извършва. Така, оттам нататък вариантите да имаме проблем с глутена са
още два виртуални. След малко ще спомена и за още един. Това отново е точно на принципа на млечните, да имаме алергична реакция към протеина. Самия глутен е форма на протеин и там отново се изследват IgG и IgE. Алергии и непоносимости, така че тук отново, за да имаме завършена картина как сме с глутена, е хубаво да се направи тест за IgG, тест за IgE и евентуално, ако продължаваме да имаме съмнение, може да се направи и биопсия. Съответно, като проценти, най-често срещаната е IgG, непоносимост към глутена, която се среща при около 50% от хората. Това е нещо, което е временно. Там се изисква просто определен период от време да не се яде въпросната храна, за да може имунната система да се успокои. След това виртуално тя би трябвало да може да се върне обратно в менюто, без да създава проблеми. И така, с всичките тези храни, които изредих до момента, имаме още един потенциален проблем и той е свързан с лектините във въпросните храни. Това е една много интересна тема, за която ще направя специално видео, защото не е говорено и писано достатъчно, поне според мен в България. Това е проблем отново с разграждането на определена съставка, която се намира в най-голям процент в зърнени, бобови и млечни, както и в Nightshade Family зеленчуците. Пак казвам, ще направя отделно видео, защото темата е интересна. И тук говорим за ситуация, при която организма не може да разгражда лектините. Има на практика и ДНК тест, който може да го докаже. Това е една мутация на така наречения MBL2 ген или Mannose Binding Lectin, се нарича на английски. Така, в конкретния случай това означава, че ако човек не може да разгради въпросните лектини в тези храни, при всеки прием на тези храни те могат да причиняват здравословен проблем на този човек. Като официална статистика, процента на хората, които са засегнати от това нещо е около 10% в световен мащаб. Проблемът е, че това са най-често хора с автоимунни заболявания. Затова обикновено при един доста голям процент от хората с автоимунни заболяването, изключването на храните, които са богати на лектин, позволява на организма да се успокои и антителата да паднат. Големия проблем в случая с лектините, че ако човек има въпросната генна мутация, т.е. MBL2 гена му не работи ефективно, това означава, че това е състояние до живот. И тук не може да се прилага, както при някои други състояния, елиминационна диета за определен период от време и после тези храни да се върнат в менюто. Тук става въпрос за дълготрайно изключване на тези храни от менюто. И така, да обобщя до тук. За мое много голямо съжаление, не съществува единствен универсален тест, който човек да си направи и който да покаже поносимост или непоносимост към абсолютно всичките тези храни. На практика имаме 3 теста, само за да разберем как сме с млечните, имаме още 3 теста, само за да разберем как сме с глутена и оттам нататък е хубаво да проследим, особено ако имаме по-тежък здравословен казус, е хубаво да се проследи реакция към хистамини, което са още 2 теста, евентуално към фруктоза и евентуално ДНК тест за MBL2 гена, както и за някои други, които могат да се отразят на състоянието. И на всичкото отгоре, всичкото това, което изредих до момента, не включва как реагира организма ни към сол, към мазнини, към кофеин и така нататък, което са още едни доста допълнителни тестове. Може би новината, която споделих днес за всичките тези много различни тестове, не е много добра за повечето хора, но това е ситуацията към днешна дата. Затова за мен винаги по-добрият вариант е да се научим да си слушаме, да си следим тялото на принципа на проба грешка, т.е. това е елиминация и захранване, защото това може да ни спести една много голяма част от тези тестове и обикновено аз препоръчвам всичките тези тестове да се направят, само ако човек наистина не успява да си проследи реакциите, не е сигурен дали успява да ги проследи правилно и така нататък. Така, това е по отношение на твоят въпрос, Даниела. Надявам се, че съм ти била полезна. Ако темата е интересна на всички, пишете във Фейсбук, за да можем да я разширим, защото има още много други диагностики и тестове, които могат да окажат невероятно влияние върху здравословното ни състояние, като например ФЕЦ диагностика, която да покаже
какво е състоянието на чревния ни микробиом, изследване за тежки метали, какви са разликите между тях, за кого е важно, защо е важно, какво може да се направи, ако имаме проблем там, диагностики за пропускливи черва, ДНК тест, тест за СИБО и така нататък и така нататък. Тоест има още много допълнителни тестове и диагностики, които са важни за хора, които имат здравословни казуси. Това, за което обяснявах днес, бяха само някои хранителни. И така, това беше от мен за днес. Отново надявам се да съм била полезна, а ние ще се видим отново най-вероятно следващата седмица.